водя, научих се да пренебрегвам принципите си, както и да прозвучи това. Ако искаш да постигнеш амбициозните си цели, които аз си бях поставила, да върна художествената гимнастика на върха и да спечелиме златен олимпийски медал, който нямахме, това ми беше някаква абсолютна фикс идея, ти трябва да се научиш на компромиси, на големи състезания, на които съм присъствала. Често ми се налагаше да прикривам истината, реалните факти в името на това да запазя имиджа на художествената гимнастика. Нещо, което не можех да си представя, че до едни 50 години можех да направя. И вярвам, че това е за добро.